Здравейте отново с въпросите и темите, които ви вълнуват. Станислав Куртев ни връща назад в годините и пита каква била причината през 2006 година отбора на Торо Росо да използва единствен двигател V10, при положение, че всички останали са с V8. Доколкото той е запознат, тогава в малкия екип на Red Bull са използвали шасито на Red Bull 2005 година и просто са го ребрандирали, защото болида в крайна сметка отново не е бил конкурентно способен и как изобщо се е стигнало до тази ситуация. Значи, когато концерна Red Bull купи два екипа във Формула 1, Jaguar и Minardi, естествено, заедно с тях наследи и част от договорите, които тъй или иначе те вече бяха подписали. Един такъв контракт, който Пол Стодърт, предишния собственик на отбора на Торо Росо, тогава още се казваше Minardi, имаше с Косуър, беше за използване на двигател V10 и през 2006 година. Освен това, като малък отбор, той имаше споразумение и с FIA да продължи да използва двигател от предходния сезон, макар и с известни ограничения, тъй като се смяташе, че за да запази изобщо отбора си като присъствие във Формула 1, той трябва да използва това, което има наследено като техника от предходната ера. Косуър дори не се грижиха за този двигател и просто това е едно наследство, което Торо Росо, респективно Матешиц, който пък спаси в някаква степен Формула 1 и вида, който тя имаше тогава в договора си с Бърни Еклстън, купувайки два отбора, влагайки пари, нали, променяйки страшно много неща. Просто самото влизане на Red Bull в Формула 1, аз си го спомням като днеска, е нещо, което промени целия падок. Нали. Присъствието на енергийната станция с това, че в тези отбори започнаха да има, да бъдат влагани много средства. Всичко започна много бързо да се променя. Така че Торо Росо наистина използваше шасито, конфигурацията на Red Bull от предходната година, първата година реално, в така работата, която Red Bull правеше в Милтън Кийнс с интеграцията на двигателя V10 на Косуърт. И представянето, честно казвам, аз не съм съвсем сигурен, че беше толкова лошо. Напротив, имаше спорове, имаше много критики към FIA, към Формула 1, за това, че са позволили Торо Росо да използва V10 мотор и да победи малки отбори. Тогава имаше Спайкър, примерно някакви, Мидланд, нещо подобно, които нямаха капацитета, нямаха силите, които Торо Росо вече, бившия екип на Minardi, с парите на Red Bull можеше да си позволи. Вид Антонио Люци беше тогава пилот и Скот Спийд, първи американец след Майкъл Андрети, който беше във Формула 1. Люци съвсем не се справяше толкова лошо в формулата в онези години, така че това е, което бих могъл така да разкажа, да си спомня по този въпрос. Беше много интересна ситуация, но пак казвам, Red Bull и възможността да управлява два отбора, тогава, разбира се, за да бъдат инвестирани тези пари, те получиха малко повече възможности и бих казал дори едно така съвсем приятелско рамо от страна на целия спорт, за да бъдат запазени два отбора и то постепенно Red Bull, естествено, да се развие до един от водещите екипи в формулата. Това е част от историята, много, много интересно. После Торо Росо използваха двигател Ферари и така нататък, за да стигнем до това, което имаме в наши дни. Хубаво е, че все пак компанията до ден днешен реши да запази, да речем, и така основната част от предприятието, в някаква степен конструкторски отдел в Енца, там където си беше на времето Джан Карло Минарди. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.